Значи тук много важно е да запомните кой глагол с кой предлог се използва. Нали, повечето от тези глаголи ги учим наизуст. И съответно, когато задаваме въпроси към тези глаголи, образуваме въпросителната думичка, както и думата, с която отговаряме след това, с помощта на предлога. Щом предлога е über, worüber, darüber. Ако е von, wovon, davon. Така, това е така по-трудно и повече трябва да се упражнява, но вие го знаете на практика. Нататък ще имаме и други упражнения, с които да си припомним. Und jetzt auf Seite 107, на страница 107. Ergänzen Sie Sie oder Ihnen. Sie, was bedeutet Sie? Tjach. Und Ihnen bedeutet auf Bulgarisch на тях. На тях, да. Да. Тоест, тук отново съобразяваме падежите. Акузатив или датив. Wer beginnt? Was kann man für alte Menschen tun, die allein sind? Какво може да направи за старите хора? Човек може да направи за старите хора, които са сами. Man kann sie besuchen. Точно така. Man kann ihnen Briefe schreiben, на тях да напише писмо. Писма. Множествено число. Да, писма. Sie auf einen Spaziergang mitnehmen, може да ги вземе на разходка. Добре, хайде Юлия нататък. Man kann ihnen Pakete schicken. Може да им се изпрати пакет. Ihnen zuhören. На тях да принадлежи. Zuhören, момент. Това не е глагола gehören, принадлежа, спадам, а е глагола zuhören. Слушам внимателно. Hören Sie zu. Слушайте внимателно. Слушайте внимателно. Wenn Sie Ihre Sorgen erzählen, когато на тях разказват за техните грижи. Sie manchmal anrufen. Някога на тях им телефонират обаждат.